Началото на 70-те години на миналия век. Епоха, в която съветските инженери не признават граници между научната дързост и абсурда. В търсене на екстремна скорост, те решават да кръстосат авиацията с железопътния транспорт. Така се ражда СВЛ – легендарният Russian Jet Train. Върху покрива на модифициран влаковагон инженерите монтират два огромни турбореактивни двигателя от пътнически самолет Як-40. Тази ревяща машина, бълваща огън и дим по релсите, изглежда като извадена от фантастичен филм. При тестовете прототипът развива зашеметяващите за времето си над 250 км в час, променяйки представите за стабилност върху стоманения път. Проектът обаче се оказва задънена улица. Огромният разход на авиационно гориво и оглушителният шум правят реактивния влак напълно непрактичен за масова употреба. Днес този паметник на миналото ръждясва в покрайнините на Твер, напомняйки ни за ерата, в която небето и релсите се срещнаха в името на чистата скорост. Бихте ли се качили на такъв влак? Споделете в коментарите и се абонирайте за още истории от епохата на забравените технологии.